Здравейте, тук що се връщам от фитнес и бързо много, така че това видео ще бъде отново твърде кратко, но съжалявам, това е положението. Днес гръб и бицепс. Доста съм изморен в момента, доста изморен. Бицепс определено доста го разцепих, макар и не бяха малко упражненията. Правих там някакви с много малки почивки, някакви безумни неща, но като цяло съм доста доволен от резултата. Не ми е толкова трудно да си дигам ръката. Това между другото, ако се чуете какво е, това е кълъвчето на камерата. Трудно ми е така. Не ми е много трудно да си дигам ръката към лицето, което за мен е признак за добра тренировка, но все пак съм доволен. Бицарата мисля, че добре се получи. Да, изморен съм. Сега отивам малко да разпусна с приятели, така че това беше от мен. Ще се видим отново утре. Чао!